сега ще ви направя част от най-мащабния проект на Twitch Fishing, нещо, което никой не е правил до сега в света. Най-грамадната какво? Ще ви преведа през целия процес, да започваме да го правим заедно. Ай! Човек, дойдоха кашоните, обаче количеството е много по-огромно, отколкото очаквах. Отивам да помагам, че момчетата казаха, че е някакво мазал. Сега ще видим какво се случва и дали Twitch Fishing сетовете ще станат реалност, защото ако завали, всичко приключва. А, ето ви Асен, даже се объркал тук нещо. Айде, отиваме да видим какво се случва. Лошо е. Мишо, тоя път се оля вече. Буса е в колко магазин. А как ще ги разтоварим? Мишо тотално откачил. Трябваше да донесе няколко кашона. Обаче те всъщност забележат, това е само част от тях. Опа, реално не е за вас, как се случи. Така ли? Да. Ето, значи това е за вас още по-зле. Фотошопа си е добре. Представите са други. Там може си го ресайзна, не е проблем. Поздрави, господин Петров. Надявам се мазето ти да е по-голям. Ще остава 20 в магазина и другите ще ги взема на Бояна в къщата. Това ще е епичен момент. Каме, че е малко голям. Екстра, бе! А вие сгубихте ли един? Ей, бе, отзад, готов. Батко! Ти знаеш сглобенико, колко тая сграда. Що поръча 300, бе? Това ми е минималната доставка, бе, брат. Какво викаш, бе? Аз цъкам си цес, тук е Аделин цъка цес и се подигра. Свършил съм аз моите от задачата. Разтовари ги. Вика Крис, ако направи 40 курса, може да ги натовари. Е, що не го вземеш това под найема за кашони? Е, не бе, представях си ги, е така си ги представих, отле 300 кашони. Аз знам, че си ги представя, за това ти казах, ей брат, това са много, не знам как ги толкова виждаш. Толкова искаха минимално, това им беше минималното, брат. Да, аз губиме поне един, а, е ги бе как са, бе? Да видиме колко пито и че бива. Ето пито, дойде до 5 минути, печели и въдица. Ето ги измисли къде да ги стоят. Той има склад. Не бе, гледа, те си по 10 барут. Колко пачки са? 17 пачки, ако товарите по 3, за около 6-7 курса. Добре ли? Да. Ай, ти си още 299 са готови. 21. Добре, до другия 21-ми. Нямаш много горил пак. Е, само подигравчи сме се събрали. Тия даже по принцип такава вас мога да за маса, хора. После па се чудиме как от вас да ги караме тук. Коста, нещо предобрихме с кашоните, брато. Ма това за какво е, бе?
След многобройните подигравки, хора, дойде време да ви разкажем какъв е продуктът. Е, това е финалният продукт, хора. Това е най-голямата рибарска кутия на света. Измислих я с цел за начинаещи, напреднали, за подарък, за рожден ден, въобще за всичко. За имен ден, за сватба. Да, я го кажи ти като Гошо от почивка. Въобще няма такъв фишинг бокс толкова грамаден, висок е. Колко един... мене. Колко е, да. А дали ни го закриваме целия с два бокса. Да ви обясня малко повече за кутията. Тук, както може да видите, се маркира за каква риба са такъмите вътре. Вътре има цялостен сет, сега след малко ще ви покажем и ще сгубим няколко сета, за да ги видите. Тук пастърва, въобще драскаме с един маркер. Примерно костур, кефал и пастърва. Примерно сега ще правим един такъв миксиран костур, кефал и любимото на Аделин. Това го махнете. Навием и влакното. Това е опция, която ако... Защото ако за първи път ловите и нямате друга макара, ще ви е доста трудно да си навиете влакното и да го оцелите, защото трябва да има монофилна подложка, след това плетеното влакно. Абе общо взето е сложно и е трудно за нацелване, особено от начинаещ. Той за напреднали да си навиеш точно на шпулата си е... Си е приключение, да. За това. Искайте лично Мишо да ви навие влакното, това е много добър. Да, тази услуга е напълно безплатна от нас. Платна за вас, но не и за Мишо. Сега ще сгубиме бюджетен сет. Добре. Ето как изглежда кашона, не е просто някакъв си кашон, тук има място за кутия, макара, влакно, въдица, тук са за примамки, за тениски, за шапки, въобще доста добре съм го помислил. Само не помислих за количеството, което ще дойде. Не, хора казаха ми, че 300 бройки е минималното количество, 20 печатници ми отказаха да го направят, най-накрая се намериха хора, които да го направят. Които има тир да го докарат. И общо след имаме за 3 години напред такива огромни боксове. Като идеята беше и отзад да има метър, който е 1,50 м, но минахме без него, защото само щанците излезна 400 лева. С метъра отзад щеше да е нещо непосилно и го оставихме така. Наистина уникално нещо за подарък. Точно сега ще видите какво ще правим. Добре, дай да сгубим един бюджетен сет. Които обичат да сгъват оригами, мога да им го да закараме директно, не сгънат сами да си го сгънат. Да, защото се оказа, че изгъването е доста трудно. Сега сглабяме бюджетния сет. Най-често начинаещите искат нещо за всичко универсалка. Горе-долу универсалката, това което съм подбрал аз, е да сложим примерно Iconic Steelhead Iconic. Може да извадиш да я видим. 5.20, което си е доста универсална, ако може да се каже, че има универсална акция. Ей, 5.20 може да пробват всичко, аз това им казвам, защото те, ако не са хващали риба, трябва да видят приема дали кефала ще ги изкефи, штуката, костура и вече след това си вземат ясно специализирана пръчка. Поне така разсъждавам аз за начало, които стартират. Ще има и пакети за прота, след малко ще ви покажем комботата за прота. Абе, 5.20 и тя е на това стойност беше? Тази мисля, че е 69. 60 или 65. 65 или 69, нещо такова. Пиши е 65. Това е въдичката за бюджетното комбо. Сложили сме тук до 1,50 м. Дали не искаше да отрежем кашона до тук, но той си гледа по неговите въдици. А все пак някой ако поръча някаква въдица така за морски риболов, такъм, която е 2,70-2,90. До 3 метра събираме, даже и шаранджийка може да сложим. Само да купиме служебен бус. Слагаме въдичката. Много важно при транспорта да не дойде щупена въдицата, така че тук слагаме бабали. Каква макара ще сложим? Ми FX. FX. 2000. Дали ще е добре за тази въдица? 2500 ни трябва. Е, цар. И доста прилично я. Даже аз си взех да си ходя на матч с нея. Между другото, реди много хубаво и доста прилично. Влакното има си за обратен ход, което вече доста от новите го нямат тотално. Плюс това е Twitch Fishing елката. Плюс 45. Така, хоп. До тук сме 110 кинта, сега ще го направим за 250 лева. Може да има и от 200, ако имаме подходящите фуици, но това ще го направим от 250 лева и вече тръгваме нагоре. А тук има доста интересни неща с аз, защото протата, ако гледат този клип, ще им е безинтересно за тези ефтините такъми, но тук имаме нещо интересно. Много интересни работи и за тях, но ще ги видят малко по-късно. Какъв се ще набараме. Тая въдица мисля, че 0.8 е подходящо. Или 0.6. 0.8. 0.8. То на тази. Да не си късат примамките, да, в началото, докато се учат да лъват. Идеята е, че тези кашони, освен че вкарваме такъми, вкарваме и нашите знания. Като за това дали ще прави лайтовите, аз ще правя штукарските. Кой за какво те е учил, деца каза? И двамата не сме учили за универсални. Да. Това е влакно на Nord Stream 08, 8 нишково, което е 36 кинта.
А ако бяхме направили бюджетния от 200, щяхме да сложим това влакно, което е 4 нишково и е за 26 кинг. В смисъл нямате налог на пазара тия влакна. Много добро влакно, аз и здраво. На няколко човека съм дал и всички са доволни. Я цъкай, че тук старахме на 7000. Yeah. На 7000, беше за 110. Плюс 36. Плюс 46. Слагаме и фурокарбон, японски унитика. 17 кинта аделински, който е подходящ за влакното, което сме подбрали съответно и за строя въдица. Много е важно да се подбират внимателно влакната, защото ако въдица се пренатовари, може да се счупи. А построяването на линията става последния начин. Фурокарбона трябва да ви е най-слабата връзка, след това идва влакното и след това колко носи самата въдица, колко либри носи. Да, като това с либрите с въдицата, по принцип те се презастраховат и си пишат доста по-малки либри, за да идеята, нали, с къса влакното при да счупиш въдицата. Но въпреки това обърнеш лигава, можеш чупиш въдицата и с доста по-тънко влакно. Да, ле, това е ясно. Затова за начинаещи по-добре с по-голяма акция да не се скача директно на лайт. Или да то всъщност по-ниския клас лайтове по-трудно се чупи. Защото са по-жилави. Да, да. И имат липса на карбон. Ето имаме и карабинки, пак ги слагаме в това отделение. Много яко съм ги направил с разделенията. Трябват ни примамки. Сега идваме на примамки. Здрасти. Късваме за реклама. Стигнахме до най-интересната част, примамките. Ето го от Rich Fishing Box-а, който пасва перфектно. Слагаме първо силиконите, които са 28 кинта, 20 силикона. Има да си късат и да се учат. Така, дай сложиме някакви въртележки са. Слагаме въртележка. Тя е задължителна за начинаещи. 5,50 е та. Слагаме въртележка и елката. Ето една клатушка. Това не е за американки, да знаете. Да, штукарска си е. Штукарска. Да, но между другото ловят много на нея. Сега взимаме и някакво воблерче. Мисля, сложим един такъв кранк. Gravity кранка или 15,50. Сглавяме тъкъмчето и какво слагаме? 236 са до тук. 236. 14 лева още. Някакъв мъничък кранк. Служи една 39 и от нас да има някакъв лев. А, да сложим една така. Ето от сега ще сложа, брат, защото е добър. И ето, хоп, хоп. 252 лева и един кефалски метър бонус. И вече сета за начинаещи за всички видове риба е готов. 250 кинта. Сега правим сета за лайтери, Аделин ще го направи, после правим штукарски и ви показваме какви други опции има. Сега правим бюджетните опции на Mega Twitch Fishing Box-а. Виж сега, аз нещо, което препоръчвам на повечето хора, по принцип има и малко по-ефтин вариант, обаче аз лично на тази въдица се кефе много траутен пърча за цената си поне. 2.8 вариант, което мисля, че е доста универсален. Това е въдичката, доста добър дизайн има за въдица, която струва 65 лева, доста добра заливка. Даже бих казал по-добра от на някои скъпи модели. 65 кинта. 65 лева е въдичката. Макарата, в случая FX 2000, мисля, че ще е идеален, но 2500 разликата е малка. Всъщност при FX-а между 2 и 2500 разликата е само шпулата. То даже не е много по-малка, по-плитка. Ето тук са макарите. Макарат чек. Станаха 110 лева. Слагаме едно влакно. В случая 0.4 или 0.6 е добрия вариант. При нас, за разлика от повечето от други влакна, нямаме разлика в цената между 0.4 и 0.6. Една и съща цена е. Ще сложа 0.4, тъй като трябва да стане истински лайтърски сет. Станаха още 6 лева, станах 136. Е, това ще стане яко. Лайт карабинки. Трябва флорокарбона за 0.4. Може да варира, но примерно 0.19 ще взема, макар че 0.17 е добрия вариант. А, ето още едно момче с ново сето. Какво става, Тонка? Тонката, помежду другото, носи въдици за хора, които искат да се учат и да се занимават, но нямат тази възможност. Я да видя. Това са такива въдички, които примерно няма да се ползват от мене. Имал съм ги в миналото. Те са много хуйви. Това е това? Това са такива примамчета. Това ще се раздава. Трябва да намерим подходящите хора. Ако познавате хора, които искат да се занимават с риболов, но нямат тази финансова възможност, пишете, ще измислиме нещо. Благодаря, Тонка. Благодаря на всички вас, момчета, защото все пак е инициатива, която мисля, че се заходи тук все пак. Така. Има още два сета, така че стига да намерим хората, които ги заслужават, ги давам. Продължаваме. 0.19 флорото. Добавяме го. И станаха 160 лева до тук. При мамки станаха. Сега един Twitch Fishing Box.
Трябваше го снимам аз отстрани. Значи без силикон не тръгвам никъде. В случай сложи един пастървов. Направо мерише уникално. Е, това е първия силикон за пастърви, който не мерише на ужас. Аз лично бих сложил 1 грам на тая камолка или грам и 8, зависи от реката, защото ако ловите на река, някой път ще е бързо течението. Сложи грамче. Грамче, мисля, че е най-универсал. Еми да. Пробявам. Тук само лайтери са се събрали. Добре, че дойде тонк. Той има надежди да е грубяни. Все пак лови с фуренч. Той има един от най-финните въдици, така че. Кали е? Това е, защото си приятел с Цецо. Благодаря, влиянието на Цецо е голямо. Да. Спредва на всяка. Ти знаеш какво направи това на морето, бе? Мята 50 грама джурк с фуренча. Удря му се скобата, братле. Въдицата не се чупи, а се кърти водача. Той е със това фуренч. И е тук и сега ги ловеше без този водач. Така че ако искате здрав лайт, ей това е добро решение. Ще имаме силикони, ще сложиме някое воблерче. Слагаме воблерче клатушка, за да мога да покриеме основните неща. Да, да, сложиме даже няколко клатушки. Та е добре. Слагаме една така. Сложи един пастървов цвят, ако ходи за американки. Е това също е добро. Воблерче добре. Задължително сложа и въртележка. Ей така една двойка да има. Тя е лайт ли е? Горната граница, чакай да сложа нещо от себе си и аз. Така, 250 имаме още място да бухаме при мамки. Е, ама тая, верно стана мега яка. Слагаме сега за костур някакви силикончета. И 3 грама и половина глави ще трябва. То лайт сет ще стане доста добре, бе. Това идва силно от FX, защото е много ефтин FX. Или от нас, защото са много предведливи и пресветливи. Да. Силиконче за костури, издължено. Слагаме глави. Какъв грамаш слагаш? 3 грама и половина за мен. Това е универсално за поне за нашите. Да, децата. От метър до 5. 219 сме до тук. Добре. И останаха 30 лева. Дай нещо от себе си. Слагаме веднага воблерче за кефал. Ей, това е. Помниш ли е то? Е 39-ката я открихме всъщност. Ето това цвят. Това е най-якият цвят за мен. Ми хваща най-много. Е това е синичко. Цепо всичко, да. Добре, имаме сделка. 3-0! Фиш, комбо, единичка. И заспива ли? И заспива. За костури, пастърви и всичко. И за спа. И да сложим един пастървов метър подарък. Да сложим някоя лепенчица. Чакай, че аз преди малко идваха клиенти и ги раздавах всички пастърви. Ето, ей! Гледай тонката какви избра. И сета е готов. Добре, Делински, а сега, ако трябваше да сложиш какво ти душа и сърце иска, ако си го правеше за тебе, какво би сложил? Бих си сложил стела. И то виж такъв страдик намерихме, дето го няма никъде. Един единствен FL. Но всъщност може да сложим и страдик, това който е CI4. CI4-чето. Това в случая е хилядарка, за някаква много малка въдичка е идеалният вариант. 2500 също ще ви свърши страхотна работа. Защото... Да, но тук вече отиваме за 400 плюс само за макарата. Да, бе, питам те. Душа и сърце, аз бих сложил стела, бих сложил... Да, бих сложил някакъв висок клас въдица, за да може да усетите истинската тръпка от трибуна. Ето, да, един Vanquish. Това е новия ми Vanquish. 2000S. Да, замести го FX-а и да го пускаме за 250 лева. Там някъде, кутията само. Това е страхотен сет за начинаещи, но какъв сет би направил, ако да не е за начинаещи и някой иска да инвестира повече кинти? Виж са, въдиците, които в момента може да предложим в по-високия клас и страхотен ареал. То е до 4 грама, 1-4, страхотна въдичка, много добра изработка и се оказа доста чувствителна всъщност. Сега вариантите, ако е... То е също, аз повече се кефа на това, ама то е по-хард. Еми да, това е по-универсалният вариант. С това може да ловиш костури, може да ловиш по баластриери, по реки. Ми това едното е до 5 грама, но е доста по-стегнат като вариант, хвани да видиш. А другото го има и в 2.7 същия вариант. И фул рейнджа също. Фул рейнджа също. Ако не беше загубил графит лидера белезата... Нищо, ще го... дойде, не съм го загубил, за жалост ги откраднаха, обаче... Да, на Аделин му откраднаха, я кажи, какво ти откраднаха от гаража? Много неща, не от гаража, от работилицата, взеха ми неща за към 3 бона, но няма значение, въдици. Яко въдици, машини, така че всичко е точно, продължаваме напред и нагоре. Търсете въдиците на Битак, 4-5 въдици и белезата, графит лидерчето, финезата. Сега ще сложим и корто и финеза, така че има общо взето какво да сложим в лайт вариант. Бифри още имаме.
Биф Йост, е тая също е интересна. Това е бруталната въдичка за костури. Ти не, я ли гледаш и тая от половин година и се точи? Половин година. Много е як. Така че има въдици и за по, както ги казахме, такива, които са за по 55 или 45 лева до 500 лева. Общо взето всичко си зависи от вас и с какво искате да стартирате вие. Дайте сега към по-хубавата част, моята част, щукарската, преди да е влезал някак. Али не оставихме Ван Куиша вместо FX-а, брат? Ще е скъпа грешка, за това грешки ще ни стават. Много грешки! Кво? Кво? Сливен. Сливен. Намерили са нещата ли? Да, ма така писал, са не знам, Сливен били намерени. Е, позвани в заводежните къщи в Сливен. А ние мислихме, ходаме седута на битака, Марто каза, че ще ходи, аз му казах, викам, брат, ако отидеш и ги намериш, дам ти 150 лева за тикта и си мълчивам пред Аделин. И си мълчивам пред Аделин. Ето виж какво писа момчето. Я, ще ви ги пратя по аккаунт. Намери ги заложната Мишо, къща. Мишо, намери ги при мен с заложната къща, надяваме се, че не е лъжлива информация. Тига бе, братле. Какво ти казах, има надежда. Ще му се реваширам на пича доста. Е, не бе! Е, не бе! Ти трябва сватба да му дигнеш. Е, не, истина, намериха се въдиците, които откраднаха на Аделина оня ден в Сливен. Смятай, брат. Е, това е мега яко. Лайв тука, лайв предаваме как се губят въдици за 3000 лева и как и се намираш на другия край на България в Сливен. След половин ден. След да ми не е 2-3 дни. Е, това трябва да се запише. Майко, за 128 лева. А само да ви кажа, че Ареала струва 400 лева. Тикта колко струва? 500 е някъде тикта. 590 и нещо. Тикта е 600. Това само където седяха в него е 160. Да, само. само кълъфа е 90 кинта, хора. И ето го тотала. Това кълъфа служихме ли го 90 лева? Да. 2600 са му откраднали на Аделин и сега тоя пич, ако ги върнеше, епик. Трябва да го запишем това и на видео, ако се върнат наистина тия въдици. Пак има драма и история, както във всяко видео, хора. И пича даже не иска повече пари, отколкото е дал. Ева, че има все още такива хора, аз лично не вярвах, аз не съм такъв човек, да знаете. Не, ми върнаха тенкарата, хора. Да, факт, тенкарата. Намериха ми тенкарата и ми я върнаха. Загубих си хубаве, 540 Pro, да. Къде се сметаш? Да, бе, но те уния ми бяха приятели. То нищо. То икш от тях се очаква. Та, има свестни хора, има свестни хора. Още две палета са дошли с кашони, имаш ли? Ядоме си. Абе брат, ти знаеш какво, те са дошли штукарските кутии, бе. Точно за штукарския сет. Give me some more, give me some more. Я да видим какво е дошло, бе, Крис. Ехе, штукарската кутия, брат. Новата штукарска. Е, уникал, да, брат. Изглежда леко, но тежи, момчета. Дай, ги виждам. Ето я новата штукарска кутия. За първи път я виждам и аз. А изглежда като да е нагласено. Правяме точно штукарския блок и идва штукарската кутия. Сега съм избрал тук за штукарския сет. Въдица към средния клас. SG4 на Savage Gear. 12.35. Аз имам една такава. Тествал съм е. Идеално се връзва за нещата. А ти искаш да правим кашона 1.20. Не бе, следващия ще е 2.50, да ги слагаме цели с глобей. Какво ти е мнението за въдицата? Екстра, бе. Стегната е, мята и по-големите. Мята ми е тоя малкия бластер, го мятам с тоя малкия бластер. Не го виждам малкия, бе. Е, ти го видиш, его е тука. Чак ти ви покажа малкия бластер. Из 40 грама. Така, това е екстра въдица. Има и по-ниско бюджет и слагаме тази. За штукарския сет. Значи 199 лева е въдицата, сега слагаме макара за штуките, трябва макара 4000. Цена може и 2500, но 4000, ако мятате някакви примамки за по-силно течение, където ви трябва по-силна макара, за да не я избушите 2500, се слагат 4000 седона. Примерно за това сет съм избрал седоната, за да не стане прекалено скъп. Кръптичка, доста добра макара, аз съм разглавил, така и съм тунингол, но добър вариант. Да бе, макарата е приятна. И макарата я слагаме за 145 кинта. За предпочитане, штукарската макара да е бавна, така че да може да я ползвате по-дълго време. Защото при бързата макара много по-лесно ще изкъртите и штуката не е от най-бързите хищници, тя дебне в засада. Взимаме влакно, пак ще вземем от това на нов стрим влакно. Слагаме 1.5. Как се струва дали на 1.5? Идеално е за простор. 36. Вече отиваме на 380 за този штукарски сет. Сега трябва да сложим метални поводи. Слагаме едни метални поводи и един регенератор.
металния пол го слагаме така, че да не прегризе, а когато щуките са капризни и водата е много бистра, може да сложите регенератор, може да сложите от 0,40, 0,50, 0,60 също става. Слагаме волокна, това са доста по-груби са карабинките, стронка. Така и вече идваме към най-приятната част при мамките. Тайто от нагеле капацитето новите блесни. Избирай, уха! Тук маци. Избирай ти. Чудо. Злато с злато. А, е това е доста добро. Дай ми един джакал. Да, е това е много добре. Буди океалата. Ай, разби. Браво. И за тревисти. Тоест да минаваме абсолютно всички слоеве. Така, взимаме и едни куки, които са за този канибал, за тревисти места. Показвал съм ви как се монтира. И ще вземем и джигови, така че да може да покривате всички водни слоеве. От дъното до повърхността с тях. Бам, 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 щукарската кутия я напълнихме. И дай нещо повърхностно. Има с камера повсякъде. Ето го и смаш минулът. Имаме абсолютно всичко. И ни трябва един щукарски метър, хора. И сега ако бяха дошли и щукарските шапки, абе Крис, я виж феконта дали не са дошли и щукарските шапки. Ще стане съвпадение, нищо е. Е, и една щукарска зелена шапка и метър подарък. Дайте сега смятаме да видим докъде го дотъкмих. Щукарския сет е готов, хора, за 530 кинта, както казах, може и за по-малко, може и за 250, може и за 1000. За повече може ли, защото имаме една въдица много яка. Да, може и тирото, тя е по-подходяща, този графит лидер е по-подходящ за бели риби, но може да сложим и дагеки, я да е това дагеки, бе. Общо взето всичко е по желание на клиента. Може да сложим вътре и дагеки, общо взето с всеки клиент, който си е поръчал такъв сет, се свързваме лично. Така че да чуем къде ще ги използват тия въдици на река, на язовири, защото и това има значение и го правим сета индивидуално, специално за него. Тък му да каже с какъв бюджет разполагат тези цени на сайта, които ги виждате са ориентировачни. Ако искате се включваме в тях, ако искате казвате повече, казвате по-малко и според това, което се разберем по телефона, така правим сета. Може да се направи, както ви казах, и за 1500 лева, може да се направи и за 200 лева. Това е, ако искате да си направите сета, може да го направите в twitchfishing.com сайта или тук на място при Аделин. Да, тук на място в магазина при Аделин. Ще има готови сетове, може да си сгубите и на място. Сетовете са идеални да си направите вие подарък, да направите на някой близък подарък, да направите подарък за приятел на рождения ден. Абе, я пусни Гошо. Или чипка, просто да си изхарчите парите безцелно. Или просто да си изхарчите парите безцелно, да. И не забравяйте, навий ми в окното е безплатно. Миша ще го нави. Да. Това е от нас, хора, надявам се клипа да ви е бил полезен. По този начин може да си направите и вие сами сета, горе-долу като видите как ги правим за различните риби. Примерно има и за бяла риба, за сом, за морски риболов. Няма как да ви покажем всичко, но това е общо взето нагледно. Всичко се прави индивидуално, спрямо това къде вие ходите, в кой район ловите и така нататък. Надявам се да сме ви били полезни и чао до следващия път, до скоро. И не забравяйте да се абонирате и да посетите сайта twitchfishing.com.